изпълниха ли болниците изискването да открият COVID-отделения, МВР вече помага на спешна помощ в София. Ще дойдат и нови линейки. Тези бъдещи екипи, които ще се създадат, тези, на тези 17 линейки, те ще бъдат шофьор и парамедик. Няма откъде да дойдат толкова лекари. Съдът остави в ареста обвиняемия за катастрофата, при която загина Милен Цветков. Кристиан Николов поиска домашен арест с гривна за проследяване. Часове до изборите за президент в Съединените щати, за финалните опити на Доналд Тръмп и Джо Байден да спечелят гласове. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер! За няколко убити при стрелба в центъра на Виена съобщава австрийската обществена телевизия ОРФ. Вътрешното министерство обяви, че разглежда инцидента като терористичен акт, извършен от няколко души. Местната преса говори за нападение срещу най-голямата синагога в австрийската столица. Според австрийската агенция АПА има тежко ранен полицай. Медии твърдят, че той е охранявал еврейския храм. Лидерът на еврейската общност в Австрия заяви в социалните мрежи, че за сега не е ясно дали става дума за нападение срещу синагогата и прилежащите сгради, тъй като в момента на стрелбата те са били затворени. Полицията призова хората да избягват обществени места и градския транспорт, който вече не спира в центъра на Виена. Сега на телефона е посланника ни във Виена Иван Сираков. Добър вечер, чуваме ли се? Здравейте, господин Сираков. Каква е последната информация, с която разполагате и, разбира се, има ли пострадали български граждани? Здравейте, господин Сираков. Последен опит да се чуем с вас. Сега ще опитаме да се свържем с колегата журналист Мия Сантова. Стана ясно преди секунди в нашия предварителен разговор, че живеем много близо до мястото на инцидента. Здравейте, чуваме ли се? Добър вечер. Добър вечер на зрителите на по света и у нас. Здравейте. Каква е информацията, която имате? Казахме, че живеете близо до мястото. Аз се намирам буквално на половин километър от Шведен плац, където се е случил инцидента. Мои близки преди малко ми звъннаха и ми казаха, които живеят буквално на този площад. Там се намира и въпросната синагога, за която вие споменахте преди малко. Буквално е светнало, както се изразиха те, от полицейски коли и въоръжени представители на силите на реда. Доколкото разбрах, един или двама от нападателите са успели да избягат и поради тази причина те веднага позваниха на всичките си близки да не излизаме, да не отваряме прозорци и да не отваряме входните врати при никакви обстоятелства. Както вие самата казахте, забрана има за ползване на обществения транспорт. Целият район е блокиран. Другото нещо, което успях да разбера от местните медии, е, че мисля, че има и още едно място на стрелба до така наречения Штат парк тук във Виена. Това е градския парк, един от най-големия парк в града. За сега не виждам тази информация да е потвърдена, но доколкото разбрах, и там е имало стрелба. Един полицай е тежко ранен, един от нападателите е бил убит, другия е успял да избяга, не се знае дали един или повече са избягали. Това е горе-долу на този етап, който мога да ви кажа. Истината, че ние сме така доста притеснени и се включваме при вас буквално минути след тази поредна трагедия. Да, благодаря ви за тази последна информация. Ще се върнем отново към вас. А сега отново към посланник Иван Сираков, българския посланник във Виена. Добър вечер. Имаме ли връзка? Чувате ли ме добре? Добър вечер. Чувам ви идеално. Кажете първо, имате ли информация за пострадали български граждани или дали до момента някой се е свързал с вас, българин, разтревожен от случващото се, и каква информация имате?
Може би това е радостното, че към момента в посолството няма постъпили сигнали от, за информация за български граждани, а и нашото полицейско аташе се връща от криминалната служба, където няма също сигнали за родени български граждани. Преди малко нашият колега Мия Сантова съобщи, че има непотвърдена до момента информация, че има второ място на стрелба в Виена. Вие чухте ли подобно нещо? Информиран ли сте? Информиран съм. То не е само второ място. То започва от центъра на града, на Шведен плац, където е синагогата, когато се взривява един от атентаторите с взривен пояс около себе си. Оттам нататък последват с дълги оръжия, което е по-лошо. С дълги оръжия започват стрелби по центъра и бяга. Атентаторите са няколко, не един или двама. Не е установен бройка, но са доста хора. Започват преградни действия от полицията и специалните сили и специалните подразделения Кобра, които заграждат града, но те бягат, защото са по центъра улички, са тесни. Оттам се прехвърлят от Шведен плац на Штефан дом. Това е точно в центъра на града, катедралата, след което част от тях бягат към щат парка и така продължава действията. Абсолютно в момента полицията боли и по телевизията и навсякъде да се избягват всички централни части на града, никой да не посещава, а който е някъде в заведение, ресторант, да влезе вътре и да не излиза въобще навънка. Също и за хората, които живеят в първи вечер, да пазят домовете и да не излизат навънка. Как смятате, защо това нападение може ли да се свържи с синагогата и каква може да е връзката с останалите нападения в Европа от последните седмици? Значи, не мога да кажа категорично какво е. Полицията ще го уточнява в рамките на деня, утре, предполагам и по-нататък, но за мен лично няма как да няма връзка с всички тези атентати, които станаха по Западна Европа в момента. А имало ли много хора по време на атаката, стълкновение или... Защото разбираме, че тази инцидент се е случил в центъра на града или действат ограничителни мерки заради вируса. Може би това е ограничило присъствието на много хора. Все пак и синагогата е затворена по това време. Напротив, ограничителните мерки влизат от утре в действие и днес като за последно, може би, хората излезнаха по центъра, по ресторанти, по кафенета, да могат да се насладят на красотата на града. И може би това е и използвано. До сега имаме информация за 7 убити, 4 ранени, но те първо още жертвите ще се преброяват и ранените ще се проверяват колко са. Благодаря ви за тази информация. Сега чуйте разказ на Марта Иванова, която живее във Виена. Какво знаете за случилото се в центъра на Виена тази вечер? Ми в момента гледаме новините. Случило се на Шведен плац, което е в района на синагогата, на една спирка от центъра, от църквата Свети Стефан. И всъщност има един убит атентатор, за момента потвърден. Има ли жертви? Един със сигурност и вероятно повече от атентатори, които не са локализирали. Затворен е целият център. Има много тежко ранени и вероятно още убити граждани. Какво казват официално властите? И призоваха хората да останат в къщи и да не напускат къщите. Казахте, че стрелят с автомати. Стрелбата продължава ли? Ами в момента не съобщават за стрелба, но има тежко въоръжени полицаи, които издирват останалите атентатори и хората, които са там в центъра, се крият по заведенията. Смисъл призвани са да не излизат от където са. Съобщават ли се за заложници в заведения в центъра на града? Не. Заложници не са съобщили за момента. Казват, че един атентатор може би имал взривно устройство, но не се е взривил. Сега отново включване на наш сънародник Деян Десислав Паяков, който живее на 10 минути от мястото на инцидента. Добър вечер! Добър вечер! Какво видяхте? Как разбрахте за случилото се? Чухте ли нещо по-специално? Честно казано, мога да ви кажа, че тук по случайен случай открихме какво стана на 15 минути от моето жилище, нали?
И той действително, така мога да потвърда вашия колега, какво каза, че точно днеска е една вечер, дето много хора се възползват от последната възможност да излизне преди локдаун. Така, и то точно наблизо там, дето това се случва. Що това място, дето Зайтенщетенгасе, дето се намира и синагогата, така наречения Бермудовия триъгълник, казва така, защото има много заведения там, нещо подобно на капана в Пловдив. Разбирам от това, което се осъдомявате от социалните мрежи, въпреки че хората са призовани да не публикуват снимки и видеа, за да не затрудняват разследването. Какво пише там? Какво ви информират? Честно казвам, да, писано е от самата полиция да им пращат на тех видеата, за да няма опасност за самите органи, дето там действат. Ама трябва да ви кажа, че много видеа се явяват вече по социалните мрежи. Дето се вижда полицията в действие, дето се вижда хора как се стрелят, хора как са разстреляни, дето се вижда една локва с кръв близо до Зайтенщетенгасе, значи близо до синагогата пред едно заведение. Значи този апел на полицията не се спазва. Смятате ли, че е имало, както вече казахме, имало много хора по време на атаката, а в момента продължава още полицейската операция, нали така? Вие сте близо, може да кажете. Да, на нас так му ни казаха, съобщиха да оставаме вкъщи, защото, как да ви кажа, действото се дойде от Шверен плац до Штат парк и това е още по-близо до нас, до там, де това живее. Много ви благодаря. Както разбрахте, нападение във Виена, най-вероятно срещу синагога. В момента данните са противоречиви за това колко са ранени и колко са убити. Най-важното е, че няма пострадали българи при атентата. Сега останалото по-важно от нашата страна. Натискът върху лечебните заведения у нас е все по-сериозен. Броят на заразените с COVID-19, които имат нужда от прием в болница, се увеличава, а леглата на много места не достигат. В столицата започват масови проверки на всички болници, къде и по колко легла за пациенти с коронавирус са разкрити. Благоевградска област от седмици е в червената зона и случаите всеки ден растат и COVID-отделенията са препълнени. 40 допълнителни места бяха разкрити днес в две болници в Благоевград. В останалите лечебни заведения в региона свободните легла са единични или въобще ги няма. В Стара Загора са изчерпани всички легла в инфекциозното отделение на университетската многопрофилна болница. В Шумен почти половината от болничните легла са за пациенти с коронавирус, но областта е в червената зона и броят на заразените се увеличава. В Пловдив, по разпореждане на областния щаб, хоспитализацията на пациентите се следи от специална комисия, в която влизат инфекционисти, анестезиолог, пулмолог и представител на РЗИ. А в спешна помощ е разработена програма, която ще дава възможност свободните легла в COVID-отделенията да се следят в реално време. Достъп до програмата ще получат всички области от сряда. Четвърто COVID-отделение разкриха в Благоевградската болница. Леглата за пациенти с коронавирус вече са над 100. Над 20% от леглата в нашата болница ще бъдат залечени на болни с COVID. В Шуменската болница пък са осигурени 160 легла за пациенти с COVID, което е 40% от капацитета на лечебното заведение. Лекарите, медицинските сестри и санитарите там не достигат. Графиците се правят все по-трудно. В момента в спешно отделение на вънка в линейка има още 12 пациента, които към момента трябва да вземем решение къде да бъдат настанени, което е много трудно решение, тъй като липсва и персонал, който да ги обслужва. Ако продължава с тези темпове, не може да издържим. Огромен е натискът и върху университетската болница в Стара Загора. Инфекциозното отделение е препълнено. Всички 93 легла са заети. Места няма и в съседната част на болница. Областният кризисен щаб трябва да предложи на останалите здравни заведения от областта да увеличат процента на леглата си за COVID пациенти. Общо болничното отделение за лечение на пациенти с COVID-19 е пълно до максимум капацитета. Това са 21 болни. И един болен се намира в интензивното отделение. В белодробната болница в Троян свободните легла са 9. Ние разполагаме с 79 легла, 69 от тях са определени за COVID-19, 10 са определени за туберкулоза. Искам да ви уверя, че моите колеги правят всичко възможно, но натискът е много голям.
В столицата пък има лечебни заведения, които не са изпълнили нареждането на здравния министър за преобразуване на 10% от болничните легла за пациенти с COVID-19. Според разчетите на Здравното министерство, леглата би трябвало да са 1200. До момента са разкрити около 700 легла за активно лечение. Разбирате, че имаме още свободен капацитет, който лечебните заведения все още не са разкрили. Това е основният проблем, върху който сме се съсредоточили нашите усилия. Започват масови проверки в болниците, предстоят и санкции, обяви още здравният министър. Полицаи, пожарникари и жандармеристи ще помагат на спешната помощ в София. Те ще транспортират пациенти с коронавирус до столичните болници. За целта са осигурени 6 линейки на пожарната и 4 буса на МВР. Емилия Димитрова е фелчер. От 14 години работи в линейка към пожарната. От днес тя ще бъде част от екипите на МВР, които ще помагат на столичната спешна помощ за транспортиране на пациенти с коронавирус до болница. Когато някой се влуши, ще оказваме първо медицинска помощ. Имам медицинската подготовка. По-голямата част от екипите на МВР са парамедици. Имало и трима души с медицинско образование. Те ще дежурят в спешна помощ всеки ден от 9 сутринта до 9 вечерта. Ще осигуриме този часови диапазон, в който има по-голям брой повикване. С включването на екипите на МВР в работата на спешния център, столицата ще разполага с 35 екипа през деня. Тези коли ще бъдат достатъчни, за да бъдат извозвани пациентите от домовете им до лечебните заведения. Диспетчерите в спешна помощ ще преценяват кои пациенти да се транспортират от екипите на МВР. Ако е лек към среден, отива дори необорудвана кола, която само ще извърши транспорта до съответното лечебно заведение. По-тежките случаи ще бъдат транспортирани от екипите на спешна помощ. До края на седмицата столичният спешен център ще получи 17 нови линейки. И на тези 17 линейки те ще бъдат шофьор и парамедик. Няма откъде да дойдат толкова лекари. Здравният министър изрази готовност да влезе в COVID-отделение, когато силите на медиците в лечебните заведения се изчерпат. Ангелов е разпоредил на медицинския надзор да започне проверки в лабораториите. Натъкваме се на какви ли не примери, закачване на резултати след ден, след два, след три. Голяма част от увеличеният брой случаи във вторник, утре ще се дължи именно на некачени резултати от лабораториите. Медицинският надзор трябва да установи защо частни и държавни лаборатории не изпълняват договорите си и бавят качването на резултати в единния информационен портал. След репортаж на Посвета и у нас, всички столични общински болници трябва да предоставят алгоритмите си за прием на пациенти с COVID-19. Това е заповед на столичния кмет Йорданка Фандъкова. В петък ви показахме как пациент с коронавирус чака 2 часа пред четвърта многопрофилна болница, за да бъде приет. Проверката по случая все още не е приключила. Важно е да се разбере какво точно се е случило пред болницата, за да не се повтори, заяви столичният кмет. От репортажа става ясно, че приемът на 70-годишен пациент с COVID, но в стабилно състояние и без дихателна недостатъчност, е забавен близо 2 часа, през които той е оставен да чака в линейката. Здравният министър още на следващия ден поиска оставката на директора на болницата. Без да знаем точните причини и всичко, което се е случило, и, за да можем да ги коригираме и да не се повтаря подобно нещо, преди да знаем всичко това, няма да реши проблема оставка. Така че ще изчакам проверките. Има назначена проверка. Когато тя излезе с резултат, ще бъдете запознати с констатации. Утре се очакват писмените обяснения на директора доктор Аркадий Иванов. Разговарях с него, той прави своята проверка, която очаква да е готова до утре по минути, защото има ясно разписан протокол, кой какво трябва да прави. От репортажа става ясно, че Координационният център за COVID-19 насочва по телефона спешния екип към четвърта многопрофилна болница, без да предупреди самата болница за това. Не се къса никъде връзката, тъй като Координационният център се обслужва от наши служители, наши лекари, наши сестри, наши санитари. Така че там няма как да се къса тази връзка. Защо тогава екипа на четвърта градска не беше предупреден, че карате спешен пациент? За четвърта градска не мога да ви отговоря, тъй като това е било доста късно вечерта. Заместник директорът на болницата, доктор Панчо Панчев, който сам в писмо в социалните мрежи казва, че неговият глас се чува на записа в репортажа, заяви, че по решение на ръководството на болницата няма да коментира, докато не приключат проверките по случая.
На работно онлайн съвещание премиерът Бойко Борисов заяви, че правителството трябва да е като юмрук заедно с народа. По думите му, сега най-трудно да се управлява и е най-лесно кабинетът да се откаже. Борисов допълва, че трябва да бъде оправдано доверието на хората. Според него народът е осъзнал, цитирам, какъв преврат се е готвил и какви са целите му. Да няма бюджет, държавата да фалира и да няма правителство. По думите му на опонентите, не им се е получило и продължава, че няма да подаде оставка и кабинетът ще изведе държавата от кризата. Борисов поиска още пред всяка болница, независимо дали е държавна или частна, да се организират фургони за триаж. Това е посрещане и разпределение на пациентите. Според случаем, както е пред Пирогов, Борисов разпореди на министрите да са непрекъснато на първа линия и да обезпечават дейността на всички работещи, защото само така икономиката ще продължи да работи и ще има средства за мерки срещу COVID-кризата. Всеки един от вас, за всеки един случай, в своята си сфера, неотстъпно на първата линия. Неотстъпно. А Гладова, не считам, че е правилно да се спират съдебните процеси. Онлайн държавата трябва да върви. Държавата не трябва да бъде затварена. Съм убеден, че някъде март-април все пак ще имаме ваксини, ще имаме нещо, което ще спаси света и ще тръгнем напред. До тогава всеки човек иска да бъде обгрижен, всяко здраве, ако може да го запази. Тачински, Балтов, Ангелов, всички тези доктори, които имат име, професори, са си изградили, трябва да са там пред болниците, да посрещат, да помагат, да опътват, да успокояват, да лекуват. Народа ни повярва, продължава да ни държи първа политическа сила, защото само у нас има доверие, че можем да ги измъкнем в криза. И към опозицията се обръщам. Виждате, че не е шега работа и не е време да... Какви сте ги говорили, не искам да си ги спомня. Сега заедно дойде времето да изведеме държавата. След март, какво ще да става? Смисъл, кой ще да управлява? Ще оставиме пари да управлявате и вие, ако сте. Последен ден в кампанията за президентските избори в Съединените щати. Двата лагера се опитват да привлекат всяка възможна подкрепа. Доналд Тръмп е на митинги в Северна Каролина, Пенсилвания, Уисконсин и ще закрие кампанията си в колебащия се Мичиган. В маршрута му е и Скарнтън в Пенсилвания, родния град на демократа Джо Байден. Той от своя страна също е в Пенсилвания, но и в Охайо, в Питсбърг, където ще приключи кампанията си. Към Байден ще се присъедини и певицата Лейди Гага. При 90 милиона гласували предварително вотът се очертава като най-масовия за повече от век. Барак Обама, който агитира в полза на бившия си вице-президент Байден, ще говори на проява под надслов «Излезте и гласувайте в Атланта, щата Джорджия». И сега отново за водещата новина от тази вечер. Убити и ранени при стрелба в центъра на Виена. Вътрешното министерство обяви, че разглежда инцидента като терористичен акт, извършен от няколко души. Според същия източник, един от нападателите е ликвидиран, а друг е избягал. Българският посланник в Австрия Иван Сираков съобщи за БНТ, че един от атентаторите се е взривил с колан с експлозиви в района на синагогата във Виена. Съучастниците му са открили огън и са се разбягали в околните улици. Виждате картина на живо. По непотвърдени данни има 7 убити и 4 ранени, но равносметката предстои. За сега не се съобщава за пострадали българи. Полицията призова хората да избягват обществените места и градския транспорт, който вече не спира в центъра на Виена. Отново да покажем, че виждате картина на живо от случващото се в Виена. Последните новини следете и на сайта ни bnt.news.bg и в мобилното ни приложение. Така мисията ни завършва. Следва спорт. Спокойна вечер.